да излезе от билярдната зала, той е бил на руски вече. Отива си, да. Ами да ти кажа, според мен, може би главата трябва да му я сложат към камиона, защото така и усещаше си, може би това за да му причини ще пререже платформа. Може би с главата към карусерията трябва. Трябва да бъде да може да тръгне това. Предполагаме на така, той ще се завърши. Интересно една вечер, когато беше с момче да манигира, точно по същия начин от снимката излизаше нещо е така. Как съзнаяли да са го таковали? Защо ми да кажеш да? Сега се застъпи. Как съзнаяли, че ако го махнат, късмет? Защо се работи? Повторно. Всички ще бъдат тежки.